Здравейте, приятели на Морски клуб Балчик! Септември беше месец изпълнен с вятър, емоции и невероятни успехи. Нека заедно видим какво се случи през нашия ветроходен септември. Месецът започна ударно. При Морско се проведе държавното първенство по тим рейсинг клас Оптимист. Отборът на Морски клуб Балчик бе в състав Йордан Кирев, Виктория Великова, Яница Добрева и Преслав Петров, треньор Мартин Пенев. След изпървани гонки, нашият екип се класира на престижното четвърто място. То бе първото участие на клуба в тим рейсинг от далечната 2008 година, когато именно в Балчик се проведе дебютното първенство по този формат в България. Тук е мястото да благодарим на нашите партньори и приятели Община Балчик, Lighthouse Golf & Spa Resort, Хотел Мистрал, Калиакрия Ресорт, Ротари клуб Балчик, Българска федерация по ветроходство и Министерството на младежта и спорта за тяхната постоянна подкрепа. На регата Съединение нашите състезатели отново показаха класа. Никол Димитрова спечели първо място при момичета в клас ИЛК-4. Мартин Димитров се класира трети в общото класиране и при момчета старша възраст. Светомир Симеонов зае шесто място при момчета под 16 години. В клас Оптимист Виктория Великова трето място при момичета младша, Яница Великова шесто място, Йордан Кирев четвърто място, а Преслав Петров осмо. И не на последно място, Алекс Данаилов и Ая Петрова завоюваха бронз в клас 420. Треньори на отбора бяха Мартин Пенев и Велислав Димитров. А как завършва само едно вълнуващо лято? С парти на яхта, разбира се. Тази година Морски клуб Балчик постави нов рекорд. 107 деца тренираха ветроходство и гребане при нас. Да, 107! Това е доказателство, че морето и спортът продължават да вдъхновяват все повече младежи. Международна сцена, голяма конкуренция и невероятно представяне. На Европейската купа в Балатон, Унгария, нашите млади таланти показаха класа сред 170 състезателя от 20 държави. Никол Димитрова зае 8 място при момичета под 16 години. Мартин Димитров 12 място при момчета. Светомир Симеонов 26 място при момчета под 16 години. Браво, екип! Морски клуб Балчик и ветроходен клуб Понтус участваха със смесен екипаж на яхта Аротадо в престижната регата Босфорус Къп. Сред конкуренцията на 35 яхти нашият екипаж се класира на 7 място. Достойно представяне на международната сцена. Месецът завърши с мощен финал в Несебър, държавното първенство за килови яхти. След поредица от тежки гонки и силен вятър, смесеният екипаж на Морски клуб Балчик и Понтус спечелиха второ място в клас ОРС, а екипажът на яхта Скорпио пето място в същия клас. Поздравления за Мартин Пенев, Тодор Парванов, Борислав Тодоров, Огнян Великов и Мартин Димитров за борбеността и екипния дух. В ветрове до 35 възла те показаха невероятна сила на духа и смелост на лодка клас Мелджис 24. Септември беше месец пълен с постижения, нови хоризонти и много усмивки. Следете Морски клуб Балчик. Най-доброто тепърва предстои. Вятърът те зове. Присъедини се към нас в социалните ни мрежи. До скоро!